Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега продължаваме нашия разговор с доктор Таня Андреева, бивш министър на здравеопазването. Госпожо Андреева, все пак има актуална тема, която можем да изкоментираме с вас. Вече се появиха публикации, че вие ще бъдете служебен министър на здравеопазването в кабинета, който готви генерал Румен Радев. Има ли нещо вярно в това? Говорено ли е с вас? Имате ли намерение да приемате и така нататък? До момента генерал Радев не ме е канил на среща и такъв разговор не е имало. Ако бъда поканена обаче, няма да приема да бъда служебен министър. Благодаря ви за категоричния отговор. Исках в тази втора част да направим с вас един разговор за правителството на Пламен Орешарски. Ще ви кажа защо. Ето колко вече години минаха, две години минаха от оставката на кабинета. По изявленията на Бойко Борисов, по изявления на депутати от ГЕРБ, продължавам да разбирам, че Орешарски е виновен за всичко лошо, което се случва в България. Тоест, какво е да сте министър от най-лошия кабинет? Казвам го, разбира се, в кръга на шегата. Аз мисля, че може би премиера Борисов доста е притеснен от правителството, което, на което премиер беше Пламен Орешарски, защото аз спокойно мога да кажа, че в това правителство голяма част от министрите бяха хора експерти и които имаха две основни неща. Първо, стъпваха на експертност и второ, имаха срам. Много е важно в политиката да имаш срам и да не прекрачваш границите. Защото това първо говори за морала ти като човек и второ нанася тежки така политически удари върху самия човек, ако той има намерение да прави политическа кариера. Така че аз съм сигурна, че може би в следващите 20 години сигурно едногодишното управление ще бъде виновно, но нека да кажем, че независимо от всичко, кабинета на Пламен Орешарски подготви споразумението за партньорство с тези добри условия за страната. Аз казах в предишния ни разговор, да, че успяхме да се преборим и здравеопазването да бъде тема на споразумението за партньорство и около 200 милиона, даже може би и повече, ще получи здравеопазването в следващия период. А по времето на първото правителство на Борисов въобще на този сектор не е обръщано внимание. И не само по отношение на смените на вече много министри в първия кабинет Борисов, а и по отношение на политиката, която се водеше. Точно защо да ви попитам, вие станахте министър в кабинета на Орешарски, а преди вас в рамките на 4 години се смениха 5 души. Нали, най-накрая Бойко Борисов дори разположи великата си тежка артилерия Десислава Атанасова. Какво заварихте в Министерството на здравеопазването? Нищо. Тоест не видяхте нещо, което, върху което може да се хванете, за да продължите правите? Ами може би, аз, знаете ли, заварих устойчиви политики, които последно са правени по времето на тройната коалиция. И аз за това, честно казано, не обвинявам министрите на здравеопазването от първия кабинет Борисов. Защото никой за 6 месеца не може да направи политика. Това е, говори за две неща. Лош кадрови подбор. И второ, лошо виждане, лош поглед, лоша визия за това какво да се прави в сектора на здравеопазването. Ако трябва да сравня и да дам моето мнение, аз смятам, че е време да има повече журналисти, които да си казват мнението. Ако сравним кабинета на Борисов сега и кабинета на Орешарски, то има една очевидна разлика и според мен все повече хора почват да оценяват. Кабинет Орешарски имаше много ярко изявена социална насоченост. Да. Въпросът е обаче, защо според вас Борисов я изостави след това? Не е ли всъщност именно социалната политика тази, която българите искат да получат? Вижте, във всяка страна хората, а у нас още повече това се усеща, искат да усещат грижата. В момента аз говоря си и с пациенти, и с приятели, така случайни хора ме спират. Всички ми казват две неща. Първо, че нямат никакво чувство за сигурност. Тоест, каквото и да се случи, няма кой да ги защити. И второ, няма чувство за справедливост. Когато ти започнеш да се чувстваш сирак в собствената си държава, в която някакви хора вършат някакви неща и ежечасно ни информират за това, тогава това е много страшно. В крайна сметка работата на министър-председателя и на министрите точно да вършат тази работа. Те ни го представят като някаква висша степен на благословия. Ето аз следя новините тези дни. Ами непрекъснато ни занимават с това как щаба се събрал, пък че ще има снеговалеж, пък колко снегорини, пък... Ама
Това хората не ги интересува. Интересува ги, когато излязат на пътя, да не са блокирани 20 часа на магистрала, не говорим за селски път. Интересува ги да не стават катастрофи, да няма поледици и така нататък. Тоест, министрите, това им е работата. Нека да кажем, министърът е в мандат, за да върши определена работа. Все едно аз на всеки 5 минути да информирам колко пациента съм прегледала, колко раждани имам за деня. Да, да, да. И какво възнамерявам да... И какво възнамерявам да правя. Да ви разбирам ли, че всъщност ви описвате две различни управленски стратегии. Да. Едната е да решим проблема, а другата е да говорим как ще решим проблема. Да, точно това описвам. В правителството Орешарски всеки от нас вършеше работата и честно да ви кажа, даже не сме се интересували, никой от нас нямаше това чувство за щеславие, да излезе да говори и да се изтъпва. И може би това обаче беше минус. Защото много хора не можаха да разберат. Аз, например, ето тук показвате господин Орешарски, имам един упрек към него. Той сега, извън мандата, говори много повече и много повече обяснява и за времето, в което е бил премиер, и за вижданията си, той най-вече говори за финансовата сфера, отколкото говореше, когато беше министър-председател. Много се говори за това, че кабинетът Орешарски е бил кукла на конци на някакви задкулисни корпоративни интереси, олигархични зависимости. Има ли нещо подобно? Моля ви, това беше просто удобно на ГЕРБ. Да нагнетяват максимално напрежение. В крайна сметка и протестите, господин Борисов го каза и на реформаторите. Нали, като изтегли хората от протестите, вие останахте 100 човек. Това беше едно нагнетяване на напрежението, защото там има хора, които, може би първо те самите, не могат да си представят как биха живяли и съществували извън властта. Но тя рано или късно свърша. Това е работа, пак казвам. Това е работа. Ти си там, за да свършиш определени неща, мислейки не за себе си, а мислейки за тези хора, които ги вършиш. И всеки сектор управлява човешки съдби. Не е все едно. Ми аз ще ви дам пример с новите помагала за първи клас, например. Да. Нека малко да си поговорим и за образование. Нека, кажете. Аз имам син първокласник, който един ден идва с една учебна тетрадка и ми казва, мамо, тук какво трябва да направя? Пише 2, то е задача номер 2, и има 3 празни правоъгълника. Повиках и съпруга ми на помощ. Той е малко като дядо Вади Ряб. Събираме се всички. И той най-накрая се засмя и каза, тук седим на тази маса хора с 3 висши образования, 2 доктората, нали? Един първокласник и не може да решим задачата. Ето това е, което се случва. Да не говорим, че по всеки предмет имат по 5-6 помагала и учебник. Ние едно време, извинете, учихме с един учебник, една учебна тетрадка и една тетрадка за работа в клас и домашно. И смея да твърдя, че доста повече са ни научили. Да, да, то това може би наистина модела ГЕРБ или модела Кунева или как ще го наречем там. Но вие споменахте за летните протести. Аз искам за тях специално да ви попитам, тъй като част от протестарите тогава много твърдяха, че те излизат на улицата да се борят за политически морал, за ценности, които трагично отсъствали в кабинета на Орешарски. Получиха ли ги в следващото управление и как си обясняете с факта, че сега те не са на улицата? Просто си обяснявам с това, че те бяха куклите на конци. Извинете, ако в моя мандат се беше случила аферата с ваксините, без да преувеличавам, сигурно публично щях да бъда линчувана на, да кажем, на площад на Народно ще събрание. Ще да, да, да не говорим, че в никакъв случай нямаше да остана министър, още на следващия ден съм сигурна, че щях да бъда оттеглена от правителството. Ето го двойния стандарт. Да не изборяваме за другите обществени поръчки, които се правят във всякакви сектори, за всичко, което беше извадено и в образованието, и в отбраната, по отношение на винетки и така нататък. Тоест, не можеш да претендираш за справедливост и ти да си представителството на хората, когато си затваряш едното или често и двете очи. Защото това, което аз чувам сред хората, е много различно от това, което говорят протестъри или както ще да се наричат. Това наистина го има като голям дисбаланс. Аз чувам все повече хора, които да си спомнят с добра носталгия за помен Орешарски, особено сравнение с това, което се случи. Но да ви попитам изобщо един друг мит, който се говореше. Нали всички казваха, правителството на Орешарски е в тотална международна изолация, никой не иска да ги знае в Европа и никъде другаде по света. Да, беше мит. Аз наскоро така обсъждах, мисля, че във Фейсбук имаше един такъв статус манипулативен.
Доколкото си спомням, Борисов тръгна по стъпките на Орешарски. Ходи в Китай, ходи в републиките. Идваха тук на посещение някакви хора, които след това разбирахме защо са дошли. Това, че са дошли, не означава непременно, че това правителство е зачитано като фактор. Понякога идват, за да ти поставят дадена задача. Друг път не идват, защото знаят просто, че няма да изпълниш. Така че в този смисъл аз смятам, че правителството на Орешарски беше много по-независимо. Не мога да твърдя, разбира се, за всички, защото не зная с какво се е случило с всеки един министър. Но това, което се обсъждало на Министерски съвет, за него мога да гарантирам. И там аз не видях никъде някаква тежка убийска, кой политика и така нататък. Смея да кажа, че сега много, много повече данни има в тази посока. Просто хората трябва да си отворят очите и да я видят. И нека да не забравяме, първия кабинет на Борисов как си тръгна? Защото мен вече ми омръзна да слушам за тези протести за правителството Орешарски. Да. Защото, да, може би беше гаф номинирането, но веднага след това беше оттеглена номинацията на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Какво се случи по време на първото правителство на Борисов? По улиците имаше протести, хората се самозапалваха. Какво означава един човек да прекъсне живота си? Това означава такова отчаяние, че да загубиш естествения си инстинкт за самосъхранение. Да. Имаше камъни, окървавени лица по улиците и така нататък. Много бързо хората забравиха, очевидно обаче много бързо си го припомниха след това, защото вече им е дежавю. Затова господин Борисов не може да довърши втория си мандат, но политиката е така. Според вас, вие дадахте една прогноза в началото, да, до кога Орешарски ще бъде, така как да го наречем, водата, с която някой измива своите грешки? Тъй като виждаме, че на Борисов 4 години му беше виновен на тройната коалиция. Имате ли прогноза до кога Орешарски ще е виновен за нещата в държавата? Вижте, аз ще кажа само три неща. Първо, ако си спомняте, в нашето правителство се говореше за мерките, които се взимат по отношение на контрабандата, събираемостта. Тоест, ние заложихме неща, които почнаха да дават резултат, с които това правителство се хвали. Знаете, те управляха 2 години. За 2 години, ако нещо преди това не е започнато да се прави, няма да се случи. Министър Москов, питахте ме дали той нещо хубаво е направил. Да, той продължи националната програма за майчино детско здравеопазване, която за първи път беше създадена от нашето правителство. Защото това е голям проблем за държавата, демографския срив. Ако ние не се обърнем към майките, към децата, ако не пазим всеки един техен живот, но не когато се разболеят, а да предотвратяваме причините за разболяването, тогава тези хора, отново се връщаме на това да се чувстват обгрижени, да се чувстват защитени, да чувстват, че някой мисли за тях. Ето това е един мотив младите хора също да остават тук и да отглеждат децата си. То няма здравеопазване, няма образование, няма сигурност и защита. Ще си търсят пътя на друго място. Да, дори не ги обвинявам за това. И така, ако трябва да обобщя, знам, че вие сте експерт по-скоро, но въпросът е, че много често се говори само за някакви експертни политики. Според вас има ли място да се говори за лява и дясна политика в областта на здравеопазването или има просто нормални и вредни неща? В интерес на истината, когато поех мандата, смятах, че няма място да се говори за ляво и дясно. Здравеопазването трябва да функционира така, че да създава на хората добра грижа медицинска, те да живеят по-дълго и да бъде по-добро качеството на живота им. Днес обаче смятам, че тези цели, т.е. пътя по който това да се постигне, има ляво и дясно. Лявото е да не говориш на хората непрекъснато за пари, за търговия, за собственото им здраве и живот. А да направиш всичко възможно, това, което казах и в началото. Държавата трябва да застане и да осигури на тези хора достъпа. Да осигури добрата грижа. Без те да мислят в кое кюше ще ги изненадат с някаква такса или нещо друго, което, да кажем, касата не покрива. Дясното е другото. Бизнес. И господин Москов успя да покаже това. Да. Как в здравеопазването може да има само бизнес. Бизнес интереси в лекарствата, бизнес интереси по отношение на финансирането на болниците. Аз, например, би ми било много интересно публично да се извади финансирането на лечебните заведения в страната от НЗОК. Ще видите една
държавна каса, как финансира различните видове лечебни заведения в страната. Ще има интересни данни. Много интересни данни. Ще има и се надявам още по време на служебното правителство това да се види и пожелавам успех на служебното правителство. Между другото, казахте, че няма да пожелате да бъдете служебен министър, но бихте ли пожелали да бъдете министър отново, знаеки какво трябва да се преборите? Това при всички положения би било много трудно решение за мен, защото след хаоса, който министър, и го казвам съвсем чисто сърдечно, министър Москов внесе в системата, към следващия министър първо ще са много големи очакванията. А пак казвам, системата на здравеопазването е най-инертна система. Не се случват много бързо революционни промените. Да. И второ, при всички положения смятам, че на този министър и в личен план това ще му коства изключително много нерви, напрежение, борба с лобита, с които министъра Москов доста се сближи в тези две години. И това ще бъде голямо изпитание, което ще изисква много сериозни и лични, според мен, и политически жертви. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря ви и аз.